Добър ден! Започват обедните новини на DCTV на 16 март с мен Кирил Кирилов. Създадена е организация за разчистване на отсечката Асеновград – Смолен, съобщи министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова, която инспектира работата по отстраняване на падналите на пътя скални отломки в района между Бачково и Наречен. В момента алпинисти оглеждат височинните части на скалите с цел да ги обрушат с помощта на хидравлични чукове. Очаква се разчистването на пътя да продължи поне още 24 часа. EVN България разположи 30 генератора за електроенергия в тежко засегнатите от снежната стихия села в Родопите. Компанията използва всички налични агрегати в региона, включително и 12 броя доставени спешно от чужбина. Над 800 сътрудници на дружеството продължават работата по отстраняване на повредите в най-отдалечените и труднодостъпни села в областите Смолен и Кърджали, като голяма част от тях са мобилизирани от други райони. Към момента с нарушено електрозахранване остават 160 малки села и махали. Продължаваме с тема от утро с DCTV. Арбитражните клаузи в договорите най-често не са в полза на потребителите, а са изгодни за търговците. Това заявиха в сутрешното студио представители на Сдружението за правна помощ в Пловдив. По думите им, арбитражните съдилища са замислени да разрешават търговски спорове, а не казуси между търговец и потребител. Юристите призоваха гражданите за по-голяма активност в търсенето и отстояването на потребителското им право. Вижте още по темата. Получава арбитража исковата молба, на следващия ден я изпраща на потребителя, на третия ден от изпращането на потребителя, примерно, потребителя трябва да отговори, независимо дали е получил или не. Нали? След което на петия ден арбитража излиза с решение. Нали? Това не гарантира защитата на никого, на търговец, дали на потребител, камо ли на потребител. Така че това, което е необходимо, е въвеждането на регулация по тези въпроси и ние виждаме как хора, които, нали, са замислили в тази посока, предлагат да стане това нещо. Освен обаче в онлайн продажбите, където регламента действа, е хубаво да се помисли за такава регулация и на другите стоки и услуги, които се продават, за да може действително да не се сблъскваме с такива абсурдни ситуации. Тримата младежи, които заляха с боя, 21-годишната Нона Славова, застанаха пред районния съд в Пловдив. Миналото лято Петър Бакалски, Георги Тоджаров и Тошко Иванов подмамиха бившата приятелка на Петър и изсипаха върху главата и кофа с 3 литра блажна бяла боя. В резултат момичето бе лекувано в университетската клиника по изгаряния. Срещу тримата е повдигнато обвинение за хулиганство, извършено с изключителен цинизъм или дързост, за което наказателният кодекс предвижда лишаване от свобода до 5 години. Днес пред съда Бакалски заяви, че Нона е имала връзка с трима мъже едновременно, а подбудител е бил един от тях на име Пламен Димитров. Репортаж ще видите в централната емисия. Пролетта в Пловдив идва с бал на операта. Думата на културата отново ще се огласи от музикален маратон на 21 март събота. Програмата включва два концерта на световно известната формация «Мистерията на българските гласове» и шедьоври от опери и мюзикали, изпълнени от Орлин Горанов и Еделина Кънева. Амбицията на Пловдивската опера е да превърне в обществена и културна традиция събитието бал в операта по примера на големите оперни театри в Европа. По тази причина се предвиждат по 4 бала всяка година. В събота на 21 март балът е посветен на идването на пролетта. Програмата съдържа два концерта. Женският народен хор към БНР с диригент професор Дора Христова, който отдавна се е превърнал в една от емблемите на българската национална идентичност, ще се качи на сцената в 18:30 заедно с симфоничния оркестър на Пловдивска опера. Орлин Горанов и Еделина Кънева ще са солисти на втория концерт с шедьоври от опери и мюзикали от 20 часа и 30 минути. Изпълнителите са сред малкото звезди в България, които с лекота и съвършенство преминават в различните жанрове. С днешна дата започва двуседмична кампания за безплатни прегледи за глаукома в Пловдив. Националното радио съобщи, позовавайки се на началника на университетска клиника по очни болести професор Нели Сивкова, че всички часове вече са заети. Съставен е списък на около 100 души от цялата страна, по-голямата част от тях здравно неосигурени. Това беше по-важното до този час на деня. Останете с програмата ни. Новини, мнения и препоръки изпращайте на сайта dcnews.bg. Централната емисия новини е в 18:45 и ще бъде представена от Йорданка Гологанова. Успешна седмица!